Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя един актьор, който добре помним в ролята му на най-големия български владетел, цар Симеон. Един от най-талантливите и очарователни български актьори, Мариус Донкин. Здравей, добре дошъл в Русе. От път направо на репетиция нямате време да видите нашия хубав град. И всеки път така ми се случва. Всеки път е нещо в София, се работи, тръгваш бързо на път, репетираш, играеш. Евентуално мога да го видя за малко през нощта. Аз, когато и на снимки съм бил тук, снимах на гарата, у места, пак няма време. Много съжалявам за това, защото знам и когато съм имал възможността малко да разглеждам, Русе е наистина един безкрайно красив и много интересен град. Ако ми позволиш да мина на ти, разбира се. Днешната постановка, в която играеш, накара ли те повече да слушаш музиката на Моцарт? Питам те като музикант, който добре я познава. Значи, ти си музикант, а аз съм брат също на музикант. Знам, брат е цибулар. Да, точно така. Обикновено се подготвям добре за интервютата си. И още от съвсем мъничък слушам музика. Да. Къде по принуда краде за удоволствие, докато той си свирише, той е цигулар и така нататък. Така че не е изненада и не е трудност за мен да слушам подобна музика. Напротив, аз много харесвам класиката, а Моцарт е нещо без така... Без аналог. Без капацитет да давам някакво мнение, но това е изключителна жизненост, светлина. И е много странно. Между другото... С изключение на реквиема накрая. Той не е така жизнеотвърждал. Всички реквиеми. Да. И на Шуберт, и на Верди, и на всичките реквиеми са, и на Бетовен. То това е смисъла на... И на Чайковски, 6-та симфония. Да, значи, това са... И 4-та симфония на Моцарт, която е предвестник всъщност на романтизма. И тя не звучи толкова жизнеотвърждаващо. Да. Колкото цялото му останало творчество. А за кого е по-разрушителна сила завистта? За този, на когото завиждат, или за завиждащия? Предвид на така... Все пак този, който изпитва това чувство, за мен е по-разрушително, тъй като премества енергиите в друга посока, а не в посоката на това, което за което човек има дарбата си, за което е роден. Сега, разбира се, тази история между Салиери и Моцарт е примерна. Това не е истина до край. Салиери е един прекрасен музикант, но така, за да можем да изтъкнем качествата на единия или начина на работа на другия, там стигаме до тази история, която е. Аз за това щях да питам, не ти ли се струва малко пресилена тая легенда с Моцарт? Легендата се ползва, за да може да има позитив и негатив на базата на едното, да излезе другото. И така се ползва. Сигурно почитателите на Салиери, ако разровят там гроба му, човекът ще се обърна в гроба си, но... Хубаво е, че интервюто ми се озвучава от музиката на Моцарт, която върви по време на репетицията. Доколкото разбирам, имаш и друга идея, свързана с Моцарт и Софийска филхармония. Аз тази идея първо я имам и съм я дал в ръцете на маестро Найден Тодоров. Нашия? Да. Найден Тодоров? Ние с него сме говорили и мисля, че този проект, който имаме, той като че ли в пълната си сила и блясък ще се реализира първо тук, в Русе. Много благодаря за този въпрос. Ние с него сме говорили, че този проект трябва да го реализираме в така наречените празници на Русе. Музикални някъде юни ли са, не знам. Празника на Русе е на 6 май, на Гергиов ден. Отделно мартенски музикални дни са през март месец. Не, има някакви негови фестивал, да. Негови празници музикални, които той прави. Доколкото се изпълням, трябваше да бъдат юни. Тая година ли ще я реализирате идея? Тази година. Тогава да не казваме нищо, нека да е изненада. Единственото нещо, което мога да кажа, че ще го има, и формата е много интересна. Вътре са текстове на един френски автор, изключителен автор за мене, и се гордея с това, че съм успял аз да го открия за България. Казва се Ерик Емануел Шмидт, който освен, че е драматург, освен, че има докторат по психофизика и по метафизика, е и музикант.
И той е неслучайно написал това. Вътре може да чуете прекрасни текстове за Моцарт, неочаквани неща, които не се знаят, а едновременно с това да се наследат слушателите на най-интересните арии и най-интересните така творби. Сигурно ще бъде уникално събитие. Дай Боже. Зарекох се да не използвам тази дума уникално, но ето че я казах. Дай Боже. Казахме, че брат ти е цигулар, а баща ти е бил свещеник. Точно така, да. Ти всичко знаеш за мен, си кажеш всичко на хората. Не станаха ли времената твърде бездуховни? Прекалено бездуховни? Значи, въпросът ти е ригоричен. Риторичен, да. Не, ригоричен, казвам, защото да. Отговорът е ясен. Колкото по-бързо всички осъзнаем, че това време на бездуховност е опасно и за нас като индивиди, а и за нас като, като род, наречен български, толкова по-добре. Колкото по-бързо се върнем към своята духовност, към своята вяра, единствените неща, които са основното нещо, което могат да запазят индивидуалността на един етнос, който може да го така, да го консолидира в едно, на базата, на което той да просъществува през всички кризисни и катастрофални моменти, това е духа, това е културата. Аз мисля, че липса на християнски ценности не водят към нищо добро. Така е. Да. Така е, но времето, в което живеем, динамиката, в която живеем, изискванията от родители и от всичко друго, не създава възможността на възпитанието на децата, на което те могат да бъдат възпитани. Едно време бабите ни възпитаваха, родителите, майките имаха повече възможност да си бъдат около децата. И това създаваше усещането и възпитанието за тези ценности. Сега не е така, за съжаление. И това е едно от така, основните причини за това състояние, да, което се намираме в момента. Днес по шлаги радио и телевизия Делта имам удоволствието да разговарям с един от най-очарователните и талантливи български актьори, Мариус Донкин. Но като че ли ние българите се обвиняваме държавата, се някой ни е виновен. Склонни сме да виждаме сламката в чуждото око, не гредата в своето. Това не е ли прекалено бягане от отговорност? И нещо, бягане, което също ни пречи. Бягане, но бягаме все пак до известна степен, защото държавата е принципела, която трябва да създаде условията и възможността за това. Кажем, едни родители да бъдат повече около децата си и да имат възможността да ги възпитават. Условията в днешно време за, това е за образование. За реализиране. За това говоря за времето. Да, да. За това говоря за държавата като тази, която трябва да създава тези обстоятелства. Трудностите, които изпитваме ние и в изкуството и културните институти, всичкото това си оказва влияние. Всичко се навързва едно с друго. Но вие, за щастие, доколкото знам, и кмета ви много се интересува и се грижи за да, културата така и града. Да. Възроди се отношението към културата от как той е кмет. Много сега. А днес има и рожден ден, знаете ли? О, да е жив и здрав. Да. Жив и здрав. И все така, с все по-голяма грижа за духовността, за културата, защото русе и русници безкрайно много заслужават това. Това интервю ще се излъчи утре, но така или иначе... Е, все едно, на патрица тогава се да, да, да. Кое според теб обаче е първото нещо, което трябва да се възроди в ценностната система на българите? Усещането за любов. Хората трябва наистина да се научат да се обичат. От тук нататък всичко друго ще си дойде на мястото. Защото Бог е любов. Света, Вселената е създадена. Любовта е създадена преди да бъде създадена Вселената. Оттам нататък всичко друго, включително и ние в нея. А сега сме във времето на великденските пости. Не знам, ти постиш ли? Постя тогава, когато съм в къщи или когато не съм на път. Има право по християнската религия, когато човек е на път, когато е преднатоварен, има право да се подкрепи. Да, да. Това не го ползвам като някакво оправдание, разбира се, но
По-скоро искам да попитам, за да се пречисти душата, трябва ли задължително и тялото да се пречисти? Ами, аз мисля, че то е паралелен процес. Пречистването на душата предизвиква пречистването на тялото. И в последствие вече хармонията, която върви между тях, е част от това смисъла. Да. Част от подготовката човек да може да възприеме възкресението като пример за това, което може да стане с всяко Божие чадо. Да, нещо избавление. А има ли надежда България най-после да възкресне и да спре тая агония, която продължава години наред? И все говорим как ще стигнем дъното, а все не се отласваме от него. Аз не искам да политизирам нашия разговор, защото той би бил по-красив, ако това нещо не съществува. Но лошото е, че имаме много причини, много мотиви да говорим за това. Въпреки, че така клиширано пак ще прозвучи, но ние сме си виновни. Така е. Всеки един от нас индивидуално. Ние сме си виновни, защото вървиме все към компромиса. Колкото години повече вървим към този компромис, компромисът е като една лавина, една снежна топка, той става все по-голям и по-голям. И тогава в един момент процесът става необратим. За съжаление, тогава обратимостта, която така или иначе трябва да съществува, трябва да мине през много сериозен катаклизъм. Не искам да говоря за това. Днес послание радио и телевизия Делта, разговарям с Мариус Донкин. Исках да попитам, понеже вие пътувахте така в последния миг преди представлението, напоследък агресията ни залива от всякъде, по пътищата, от новините, ден след ден и събитие и след събитие. Не, аз не говоря конкретно, разбира се. Като казвам, говоря, визирам новинарите, независимо дали са от телевизия или са от вестници, защото дълбоко в тях битува позицията, че лошата новина е тази, която привлича зрители. То това е като бройката правило за зрители, написано, да. Да, аз... Но с какво да противодействаме на тази агресия ми е въпроса? Защото агресията ражда агресия. Подобното привлича абсолютно, подобно. Абсолютно. Всичко това, което виждаме в момента по света, атентати и така нататък, това е агресия, която е родена от друга агресия. Да. Първото нещо, което е, аз като че ли преди малко го казах, трябва да променим взаимоотношенията си, усещането си към другия. Ние просто трябва да се обичаме повече. Обичаме ли се, всичкото това нещо ще се промени. Няма да забравя. Безусловна любов, обаче. Разбира се. Разбира се. Когато любовта е истинска, прошката винаги съществува. И тогава човек би могъл той себе си да изгради повече. Да се греши човешко, да се прощава е божествено. Точно така. Но няма да забравя едно интервю на един белгиец. Го гледах по една чужда телевизия и го питаха се, какво стана, вие бяхте тук наблизо и така нататък. Човека говори, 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 разказва и накрая се обърна към камерата, погледна в нея и каза, хора, обичайте се повече. Да, и понеже спомена последните събития в Брюксел, да те питам, може ли вярата в Бога на тези хора, който те наричат Аллах, да ражда такова безумие? Не. Тоест, Корана ли е виновен за тези промити мозъци? Имам предвид твоето представление, което вече имаш той, да, господин Ибрахим. И Светията на Корана. Там много точно се казва, че в момента, в който, да кажем, мюсюлманина и евреи спорят или стават приятели, има един момент, в който има едно такова отстъпление, в което се казва, че всички в основата на всички религии са декалога един и същ. Има само някакви размествания. Да. Така е между, да кажем, нашата православна религия и между исляма. Тогава, когато обаче тези религии започват да служат на нечии интереси, се стига до този момент, в който ние в момента се намираме. Така е било и с християнството. На времето кръстоносните походи са тръгвали начало с... Исляма е една недоразвита още религия, да, в някакъв етап, който... Не съм убеден. Виж, исляма се появява някъде около 5 века след Христа. Да. Тоест, тя е... Има и предвид, че мюсюлманите са доста по-голямата част като религия и като бръка хора, които ги изповядват. Те са добри хора.
И всеки добър човек, независимо какъв е, православен ли е, католик ли е, мюсюлманин ли е, юдаист ли е, и там индийската религия, когато започне да служи на нечи, когато започне да служиш на нечи интереси, фанатизирането, че с религията е лесно, и изкривяването и принципите са на лице. Както се казва, всъщност религията е обелката на банана, докато вътрешността му е вярата. Обелката, ако може да те подхлъзне, вярата няма как да се случи това. Едното поражда другото. Да. Така, паралелна е пътеката, така че не мога да ги поставя едно, кое е по-напреден план. А това, което ще ни спаси, е любовта? Единствено, само това. А говори се, че си много начетен актьор, че се интересуваш от астрономия, от медицина. Така прочетох. Вярно ли е? Ами ако това интервю по някакъв начин заангажира вашите зрители в този аспект, значи е вярно. Ако не ги ангажира, значи не е вярно. А разбрах, че и ти като мен много обичаш да плуваш. Плуването ти е любим спорт. Любим спорт и плуване и езда. Ами аз като варненец бил пловец, бях състезател по плуване. Пък ако си спомните, първият ми филм, който беше Петим от Ватмобилик, там доста плувахме. Да. А ски караш? Не, ски не карам. Добре. А като болен ливскар, мислиш ли, че той от Бог ще се възроди? А и това не знае. Еми, знам, че да. И аз съм левскарка. Болен левскар съм, да. Но те и двата отбора, и ЦСКА и Левски са в... Абе, Левски и, като че ли малко стремежа за по-правилна посока, като че ли е поета, но... Както всичко в нашата държава става ужасно бавно и трудно, и това става така. Първо, второ, искам да ви кажа, че невъзможно е да имаш едно красиво цвете, което расте в една локва. Винаги може да мине някой да го опръска, така че всичко трябва да върви паралелно. Как да завършим този разговор? Да се обичат хората. Тогава могат да преодолеят всички кризи, само тогава могат да променят и начина си на живот. И да си го показваме. Естествено. По-чест. Благодаря за този разговор, на добър час. Показвам. Благодаря. Успех на всички.